Хора, ние с Роуз пак ще играем такова Blackpink копи. Само, че трябва да изчакаме малко, докато тя влезе. Или ти тук ли си? Ма не, ти трябва да влезеш чрез мене, защото не си в моя сървър. И хора, ще изчакаме, ще спра видеото или не. Няма да го спирам, защото тя е тук. Ето я. Значи това. Хайде. Вземи си това. Борис, По-лесен паркур. Да. Това е по-лесен паркур от тези, които сме играли. О, вижте един мой фен. О, той падна. Един мой фен. Това е един мой фен. Каза се Мартин. Да, ние се познаваме, само че нямаме време. Сега снимаме видео, така че нямаме време. И хора, не знам защо падам. Когато се върна, ще ви звънна. Ще таковам видеото. Да. Хора, не знам кой е сложил банани тук. Моля те, не падай. Здрасти, Роуз. За малко ще... И аз. Тук трябва да разпознаем кой е цветът. Аз съм първа. Тук. Не. Не мога ли? Хора, чуйте, тези чекпоинти, дето са там, са изкуствени. Така че, хора, сега ще... Хора, стигнете до и да знаете, че това е братовчет ми. Хора, това е братовчет ми Мартин. Не знам защо играе с нас. Да, и ще изчакаме Роуз да се върне. Защото тя отиде чака там. Дори не знам дали е в разговора. Не знам. Ето я. Аз я виждам. Но хора, ще спра видеото. И хора, върнахме се тук. Сега е това. Не, пак пометнах. Хора, колко съм. Сега пак трябва да го минавам. Хора, направо... Така, хора, аз реших, докато го минавам, да ви говоря за нещо и да правя и да правя. И хора, сега Blackpink от време на време си сменяват косата. Тук защо няма? Тук. От време на време си сменяват косата и не можем да преценим кои сме. И да, защото ние копираме малко като копираме Blackpink, защото малко изглеждаме като тях в истинския живот. Днес са ни кръстили на Blackpink. Да. Тук не знам какво е. Да, ето това. Братовчет ми показа. Да, и ето това. Роуз, ти къде си? Добре, ние чакаме отгоре. Нали, ние вече сме минали с братовчет ми. Сме минали това, дето са тези стените и те чакаме. Хора, решихме да играем други игри, защото това се събори и няма как да отидем тук горе. И решихме да играем друга игра, пък и това е много трудно, така че да. Хора, няма други игри на Blackpink, поне ние не можем да ги намерим. Ако има други игри някакви, пишете в коментарите, защото ако има други игри, нали,
ще пишете в коментарите и ние ще казваме дали сме ги играли или не. И да, понякога мога да снимам и не за Blackpink, защото много трудно се Аз влезнах в една друга игра за Blackpink. добре обработва и да знаете, че вече съм така изглеждам като Джени. Упси. Така че да знаете и чао хора.